беше оттеглено поради факта, че изпълнителната комисия на ГЕРБ не беше събрала именно за този закон, защото знаете, че опозицията винаги говоренето, че не е сега момента и че едва ли не има винаги скрити мотиви във връзка с това, че искаме да продаваме имотите на Български пощи, което категорично не е вярно. Ако искаме да продаваме имоти, това може да стане без да излиза от този списък. Така че това категорично не е мотив. Единственият мотив е, че Български пощи са на загуба и в един момент може да се окаже, че не може да се плащат за платите на работниците в Български пощи. Това би трябвало да се загрижат синдикатите. Според мен. Изпълнителната комисия до сега не е разбрала. Защото вчера, знаете, изпълнителната комисия се събира във вторник. Вчера имаше празник на МВР и нямаше как да се събере. Затова групата реши да го изтегли от... Законопроектът от 3 седмици. Така е, изпълнителната комисия, чакаме решение, за да решим дали го изтеглим или да остане. Но дебат трябва да има. Добре, съвсем скоро. Кой е господин Цветанов в изпълнителната комисия? Как така? И не само господин Цветанов.